Неделята на Нова продължава сега с опит да бъде разкрита една от най-зловещите мистерии. Над 1000 са безследно изчезналите у нас през последните няколко години. Къде са те? Владислава Тричкова тръгна по следите им. Влади, пак здравей. Здравей. Защо реши изобщо да разровиш тези случаи, които са изключително болезнени за близките на повечето от изчезналите? Майя, аз с моя криминален ресор забелязах, че през последните месеци все повече отразяваме случаи на безследно изчезнали. Ако върнем лентата назад, само за януари може би тези случаи бяха 4-5. Някои от тях разкрити, други обаче не. Затова реших да се поровя и да видя всъщност колко са те, какво се знае за тях, обикновено какво се оказва в последствие, когато бъдат разкрити. Да, защото ние ги отразяваме, след което проследяваме известен период от време и те се забравят. Просто никой не знае какво се е случило. Кажи ми родителите, съвсем бързо вече, за да видим и самото разследване. Родителите на изчезналите деца, тъй като сред случаите ти разказваш и за деца, те вярват ли, че ще върнат някога детето си отново? Аз с помощта на част от кореспондентите Нова разказвам историите на 4 души на различна възраст. Все така са деца за родителите си. Изчезнали 3 от тези 4 майки вярват, че децата им са живи. Нормално. Нормално. За всяка една майка. Да. Да видим тези истории сега. Ставаме сутринта заедно. Излизане я няма. Откакто я няма, 17 години и половина. Не знам защо живея. И до ден днешен нямаме ни вест, ни кост. Преследно изчезналите лица всъщност са най-трудните случаи. Нямаме место престъпление, нямаме оръжие на престъплението, нямаме данни за престъпление. Всеки ден броят на безследно изчезналите лица у нас се променя. Статистиката в МВР обхваща последните 20 години, като за този период сигналите за безследно изчезнали са около 25 000. В това число не включваме Галеви или не включвахме, да кажем, Пелов, след като избяга от затвора. Това са лица, които се укриват от правосъдието, имат влязла сила присъда. Тези лица ние ги причисляваме към друга категория. А в категорията на безследно изчезналите попадат онези, за които няма никаква информация. И така, статистиката сочи, че за последните 20 години са разкрити приблизително 24 000 случая на безследно изчезнали. Други около 1000 остават неразгадани и до днес. Сред тях и случаят на Мариан. Едногодишният Мариан изчезва на 22 октомври 2019 от двора на семейната къща в село Николаево. Аз съм виновен, признавам си го. Оставал съм го за 5 минути без надзор и от тогава, да ви кажа, много разследване има, кучета, термокамери. Доброволци дойдоха и не намериха никаква следа от това детенци. Нито обувка, нито дриха. Когато изчезва дете и нямаме, примерно да речем, в региона така регистрирани някакви педофилски прояви, обикновено съпричастност към неговото семейство да има най-близкия семейен кръг. Абсолютно всички се подложиха на детектор на лъжата. Абсолютно всички, които наши близки, роднини, братовчеди, братовчетки, дето се казва. Обаче всичко беше отрицателно, абсолютно тесто и место. И вашите, и самите ваши, нали? Да, точно така. И от тогава вече почнем да се съмняваме, че детето е отвлечено. Според мен е взимато за продаване. Искам да ви кажа, които го взимали, да ми върнат детето и колкото пари искат, толкова ще им дам. Само искам да ми го върнат. Само да го оставят някъде, да го видят, че са го оставили, пък да го чуя, да ви кажа, от ден на ден душата ми гори. Душата ми гори от ден на ден. Не знам защо живея. Но Мариана знае. Живее заради единственото си дете, което не е виждала вече 5 години. Бог ми даде зорница, защото пък трябваше да не мога да раждам. Така се родих, за да я нямам сега. 30-годишната тогава зорница изчезва от Петрич на 1 февруари 2015 година. Тогава около 8 сутринта излиза от дома си без телефон, за да разходи кучето. Тази къща, голямата жълта, оттам е входа, от който тя излезе. На излизане зорница казва на майка си, че ще се прибере бързо, за да отидат на църква в Гърция. Може би минаха около 20-25 минути и викам сега пък къде се заиграха. Дали път не чака, трябва да се преоблече. Мариана излиза да я търси. Не вижда дъщеря си, но открива кучето в реката. То бушуваше, много бушуваше. И в един момент минах от тук,
Видях, че е там, Сара. Това нещо е там сега, това ъгълче фактически беше в село, че едно островче такова, нещо за една суша. Ясно, че ни е паднало, само няма как. Няма как. Човек може, ама куче няма как да го направи. Кучето е живо и здраво. Живо и здраво, нищо няма на нея, но тя не може да говори. Някой си помислиха, някой дори твърдеше полицията, че може би е паднала и се е удавила поради това, че Сара е вътре, нали, кучето имам предвид. После се оказа, че не е удавена, аз знаех, че не е удавена. А как се оказа, че не е удавена? Те веднага надигнаха пожарна охрана, тук има поделение войници и започнаха два кордона надолу. Търсиха отстрани, защото има такива места, в които евентуално да не е изхвърлено настрани и така нататък. И най-вече това, че в даден момент те по друга причина са ги слагали някакви мрежи вътре във водата. Така. По него време долу горе едни малки пръсенца отдавани бяха хванали. А тя е зорница и висока. Колкото мен нямаше как да премени през каквото и да бъде. А най-вероятно, казва Мариана, кучето е единственият свидетел на случилото се. Но неделя е единственият ден, в който тук няма пазар. Този, който е използвал, е направил го, е направил по много хубаво време. Тоест на нея точно от тук и се губят следите. Да. Началото ми беше много трудно. Много. Не исках нито да гледам насам. Вие имате ли някакво предположение какво може да се е случило? Не. Аз ако имах за едно да се хвана, щях там да тръгна по някакъв... Няма за какво. Ма нищо. Мариана казва, че врагове в града дъщеря и не е имала. Приятели също, тъй като последните години двете живели в Гърция. В Петрич се преместили заради предложение за работа. И то около 2 месеца преди изчезването на 30-годишната жена. Тя приятел имала ли се? Не. Допускате ли, че може нещо да е премълчало от вас? Не има конфликт с някого? Но когато се делонощно с някой, няма как. То за единствено работа не делиш. Вие сънувате ли? И двата пъти тя се беше върнала и тя нямаше капка. Капка нещо пострадало. И втория път я питам. Викам, добре бе, мамо, какво стана? Поне ми кажи какво стана. Отвори уста да каже, аз се събудих. Така и наяве, и на сън Мариана няма отговор на въпроса, който си задава всеки ден вече 5 години. Към днешна дата, 5 години по-късно, дори да разберете, че се е случило нещастен случай, че не е жива, ще ви олекне ли по някакъв начин? Аз вярвам, че е жива. И това ме държи. Ако науча другото, не знам. А защо не ви търси? Може би не може. Сложила съм на колата си. Ей, тая снимка. Те са 3 снимки тук. На прозорица на задното стъкло съм го сложила с цел някой, ако все пак биде нещо, тук е в цял ръст. Анонимно да се обади. Единствената глупа. Не ми трябва кой и какво трябва ми тя да се върне. Въобще не ме интересува какво се е случило. И ако тя от някой те гледа да знае, че каквото и да се случило, тя е просто това, което ми е необходимо, детето ми. Единствено от детето си нужда има и Анжела, майка със сходна на Мариана съдба. За последно тя вижда дъщеря си преди 18 години в родния Видин. Тогава в един студен януарски ден, за пореден път самотната майка заминава за Германия, на горбет. Тя ми изпрати пред Бога, прегърнахме се, останала ми е миризмата на косата. Така се стиснахме като майка и дъщеря и аз се разплаках. Казахме си, че се обичаме. Пожела ми лек път. Пътят на отиване е лек, но на връщане към България не. На 22 юли 2002 година Анжела получава обаждане от брат си, при когото дъщеря й живее в България. И научава, че детето й го няма. Неделя срещу понеделник. Изчезва. Роднини, близки и разследващи започват да търсят 17-годишната тогава Десислава. Установяват, че в нощта на изчезването е била с момче, с което се е виждала напоследък. 9 години по-големия от нея – Божидар. След като те се виждат, нали, никой друг не е виждал. Майката на изчезналото момиче и до днес е категорична, че Божидар има общо с изчезването на детето й. Именно у него разследващите откриват парите, дрехите и телефона на Деси. От полицията изискват заповед за обиск. Майката на Божидар е била бивша окръжна съдийка във Видин с солидни познати. В заложна къща в града разследващите откриват и златни накити, собственост на майката на Деси, заложени от мъжа, когато Анжела подозира. Той казва, че о, да, тя нямаше пари, ми ги даде да ги продам. Да, но в последствие намирате и GSM-а на Деси в него. О, да, и това, нали? При всички тия доказателства
Така и делото не можа да влезе в съда. Мъжът се здобива с обвинение, но 8 години след изчезването на Деси. Всичко беше се размило вече във времето. Божидар е обвиняем само няколко месеца, като през това време се възползва от правото си да не дава обяснения. 2016 година вече получих писмо от поредния наблюдаващ прокурор в Софийска градска. Трябвало да се съберат още доказателства и делото се спира и на него му е свалено обвинението. Деси от Видин. И по този случай сте работили. Там, доколкото си спомням, просто имаше една специфична особеност, че един от основните заподозрения имаше така роднина на високо ниво в съдебната власт. Изобщо има ли шанс, според вас, тя да е жива? 20 години по-късно. Не. За мен детето е изведено. Сега някои казват, да, ма тя не се обажда. Ами, тя сигурно си знае защо не се обажда. Де си умно дете? Ще намери момента и начина. Не е дошъл момента все още. Как си представяте, че изглежда сега? Една хубава, прекрасна жена. Трите истории, които ви разказахме до тук, са на хора, изчезнали безследно през 21 век. Всички те влизат в статистиката на МВР, но оказва се, далеч не са единствените. Едни от най-разтърсващите случаи на безследно изчезнали са още от края на миналия век. Годината е 1997. 7-годишният тогава Съвестин живее в този блок в столичния квартал Люлин. Баща му го пуска навън, за да поиграе с приятели. А от тогава до днес следа от 7-годишното дете няма. Само няколко месеца след изчезването на 7-годишното дете, Добрич се превръща в Бермудския триъгълник. Градът получава названието заради многото изчезнали хора. За 7 месеца значи изчезна моряка Наталия, на Добринка дъщеря й. Таксиметрови шофьор, главният готвач. Буквално през месец, месец и половина-два има лица, които изчезнаха. И няма 1% разкриваем. Работи се по всички възможни версии, сформираха се екипи, така или иначе не се стигна до намиране на тяло. Сред изчезналите от Добрича и 27-годишната тогава Румяна. Следите й се губят от 30 март 98. Тогава тя заключва семейния хранителен магазин, тръгва си към вкъщи и паркира в близост до дома си. И до ден днешен нямаме ни вест, ни кост. Същата вечер от дома на Румяна изчезват пари и злато. Не било влизано с взлом, казва майка и Кръстинка. Затова тя подозира, че общо с изчезването има мъж, при когото дъщеря я карала шофьорските курсове. С него била и в деня на изчезването. Призна се за кражбата пари, валута и злата. Трябваше да обясни как е взимал ключа, за да направи кражбата, как тя изчезва същата вечер. И до днес обаче не е доказано дали въпросният мъж има общо с мистериозното изчезване на младата жена. Така е направено, че да не може да се разкрие истината, разбирате ли? За мен тя сигурно е убита. Беше прекалено умна за възрастта си. Ако тя беше жива, щеше да намери начин да се обади. Справо ли Добрич се нарича Бермудския триъгълник? 98 година можем да кажем, че примерно е бил. Нещо общо между онези 6 случая 98 има ли? Не. Помежду им? Не, според мен не. Костадин Харитов познава случаите на изчезналите от Добрич в детайли. 11 години след като града става известен като Бермудския триъгълник, Харитов оглавява сектор криминална полиция в областта. Тогава заедно с криминалния психолог Тодор Тодоров започват работа по безследно изчезналите. И макар да не успяват да разкрият обстоятелствата около случаите от 98-ма, за една година разбират какво се е случило с други 8 безследно изчезнали. Доказвам да ги решим да намерим телата на изчезналите. За убийство ли става въпрос в повечето случаи с безследно изчезнали? Почти всички случаи, в които, примерно, аз съм работил, става въпрос точно за това. Като че ли в много от случаите става дума за преки роднински връзки? Да, по принцип е така. А има ли случаи някое лице отвлечено, примерно, с цел проституция? Продажба на органи, например? Някаква друга цел? Такива случаи сменяване. Може да го наречем мит. Аз поне за 22 години не знам да имало такъв случай. Причините за безследното изчезване на един човек могат да са различни. Инцидент, убийство, болест. Най-уязвимата категория на безследно изчезнали лица е те, които са 60 години плюс. Близо 70% от случаите, които изчезват такива лица, те дали са с някакви ментални проблеми. А понякога причината е бягство от роднини и родина. Има такива пък, които са установени в чужбина и те не искат да уведомят близките си реално. И вие в такъв момент обаче казвате ли на роднините, да, знаем къде е?
Уведомяваме ги, че сме го установили, че лицето е в добро здравословно състояние, няма никаква опасност за живота и за здравето, поне няма такива към настоящия момент. Има ли роднини, които и след 20 години търсят близките си, или по-скоро и те се отчаиват и спират? Не, има. Има такива случаи като цяло. Има като, но да кажа, че са изключително малко. Няма такава майка, която да се откаже от дете. Това абсурд. И така, историите, които ви разказахме, колкото се различават заради начините на изчезване, времето, града, годината, дори века, толкова и си приличат. Цялото семейство останахме осакатени. Заради мъката, незнанието и надеждата, че живота е по-силен от смъртта, дори когато признаци за живот няма. Чакам я, чакам я. Просто съм майка. И обичам си. Душата ми гори. Душата ми гори от ден на ден. Просто искам истината, каквато и да е тя, да я разбера и така, така да затворя очи.